Скъпи приятели, не знам дали да кажа скъпи телевизионни зрители, или скъпи зрители в театъра, или скъпи зрители на вашите компютри, но един формат, който ние създавахме, читалище съгласие представя, и в него се опитваме да представим един български писател, художник, по-нататък може би музикант, от малко позабравените, да го върнем в днешното ни време. Този формат, този път, второ му издание, ще бъде в един малко необичайен вариант, доста артистично и импровизирано, защото никой не знае, когато нещата се правят в условия на тази пандемия, как звучат, когато някой ги гледа и няма живия контакт. Ние като актьори сме стигнали този контакт да съществува, но все пак ще направим този опит сега. Читалище съгласие представя една вечер с Станислав Стратиев. Един позабравен автор, български автор, писател, който, може би мнозина знаят, е автор на един от най-харесваните филми от българската публика, Оркестър без име. Автор е на един от най-гледаните пиеси в българския театрален зрител, Римска баня и Сокол от Велур. Този човек е автор на прекрасни сентенции, които много от нас употребяват, без да знаят, че той ги е измислил. Например, аз съм доцент Иванов, извинете, доцент първото ви име ли е? Това е от пиеса Римска баня. Или пък, например, прочутам сентенция, някои имат мнение, други имат апартаменти. И така, Станислав Стратиев е малко позабравен и ако ние днес успеем да възродим вашето внимание, да отворите, да изгледате някои от филмите, които той са заснети по негови сценарии, или пък да прочете някои от книгите и да гледате някои от пиесите, както например в нашия театър се играе пиесата Рейс, това значи, че сме постигнали целта на нашия формат читалище съгласие представя една вечер с Станислав Стратиев. Разбира се, нашата идея на нас тримата, на моите двете колежки на мен е да докажем, че тези автори, както беше Дончо Сончев, както сега ще бъде Станислав Стратиев, както после ще бъде, няма да издавам тайната кой, са наши съвременници. Това са хора, които ги няма сред нас, но техните думи, създаденото от тях, продължава да живее и днес. Аз искам да прочита малко от автора, от Станислав Стратиев, след което ще видим едно видео. Тъй като се оказа, че сме се събрали на грешното място в тази държава и в неподходящото време, и не тези хора, сега всички искаме да бъдем други. За да стане човек друг, обаче най-напред трябва да разбере какъв е всъщност. Колко по-жестоко и точно разбере истината за себе, толкова по-бързо ще се промени. А да обясняваш историята си само с географията си, не е най-точният начин да разбереш истината за себе си. Всъщност, ние искаме да се променим нашето положение, а не ние самите. Парадоксът е, че докато не се променим ние самите, няма да се промени положението. И за да станем други, първо трябва да станем някакви. Някакви е следващата степен след никакви. Една нация е никаква, когато непрекъснато няма минало. Хайде да видим БНТ какво казва за Станислав Стратиев. Поискайте си живота. Не оставяйте други да го живеят вместо вас. Да мислят вместо вас. Да решават вместо вас. Да избират вместо вас. Да ви казват кого да обичате днес и кого да мразите утре. Станислав Стратиев пише тези думи в годините, когато демокрацията, за която е мечтал, носи само тъга. Драматургът описал българският модел и автор на сценария за Оркестър без име. Отива си преди 20 години в средата на септември. Това имаше страхотно чувство за това, за справедливост и за несправедливост. Страхотно чувство. Но не беше зломен. С актьорът Славчо Пеев ги свързва приятелство от детството. Играли заедно баскетбол, после се срещнали в театъра, така за цял живот. В 1974 година той написа пиеста Римска баня и я донесе тук да я прави Нейчо Попов. Това се роди след един период, когато 4 или 5 години тук бяха спрени всички български пиеси заради 68-ма година чешките събития. Спряха Радичков, Валери Петров, всички пиеси.
И Римска баня беше първото нещо, което след този период излезна. И публиката беше като омагьосана. Днес си го спомня, сякаш е жив. Смешно от тъжните му пиеси, Римска баня и Сакъл от велур. Елегантният хумор с езоповски език. Сладостта да си говорят забранени неща. Всичко, което казваше, го казваше абсолютно сериозно. Ние припадахме от смях. А той говори сериозно. Съвсем сериозно. Някакъв случай, примерно, с него. Припадаш. Много такова чувство за хумор имаше той. Истинско. Истинско, човешко. Пиесите на Станислав Стратиев разсмиват българите и през демокрацията. Но автора им става все по-тъжен. Така го помни Слав Чубеев. Сега ще кажа едни думи, които не знам как ще приемат, но беше му много ясно какво ще стане в България. И той се промени, той стана друг човек. Това, което написа след 90-та година, има много тъга. Много тъга. Страна за връщане, не за живеене, за получаване на картички. Всички трескаво се опитват да убедят сами себе си, че всичко е наред, че така трябва, че всичко е нормално. Но всички знаят, че съвсем не е така, че това е голяма, поредната лъжа, която сътворяваме всички ние. То прекрасно разбирайки, че живеем само веднъж на тази земя. Свободни ли сме? Били ли сме някога свободни? В ранните години на демокрацията Станислав Стратиев пише прочутите си портрети на българския характер. Всички се усмихват, когато четат българския модел, българската участ, българската риба. Изглежда смешно, но все по-тъжно. Той беше наистина човек на истината. Човек на това, което става, само че истина. Истина. И във всичко, което пишеше, и за това в момента 83 държави са го играли. Българският модел е по-лош от Бермудския триъгълник. В Бермудския триъгълник нещата просто изчезват. И знаеш, че ги няма. При българският модел ги има, но не са те и не знаеш какво е. От векове българската риба се лови на чужди въдици. Нито една българска риба не си знае гьола. Тя плува най-добре в мътни води. Много вода е изтекла. От тези думи на Станислав Стратиев са минали повече от 20 години. Ние сме такива хора. Искаме да стане нещо добро. То се бави, не става. Има хора, които не желаят да стане. А държавата, България, е невероятна страна. Славчо Пеев си спомня как през 2013 сме се срещали на протестите. За интервю. И пак сме си говорили за демокрацията и мътната вода. Вижте, трябва нещо да стане. Трябва да стане. Крайно време вече. Те се разсейват, ама до кога? Сега сме в друго време. Друго поколение се включва в протестите. Всички искат най-накрая да се избистри водата. Да има справедливост тук. Да хората да работят спокойно. Да има хора, които мислят за хората. Да има една група хора, които да водят тази България към нещо много добро, защото България го заслужава. Заслужава го. Много трудно обаче такива хора се намират. Има. Не може да няма. Има такива хора. И трябва те да си дойдат на своето място. За да стане
по-добре да разбере какъв е всъщност. Колкото по-жестоко и точно разбере истината за себе си, толкова по-бързо ще се промени. Всъщност, ние искаме да се промени нашето положение, а не ние самите. Парадоксът е, че докато не се променим ние, няма да се промени и положението ни. Много са текстовете, които остави Станислав Стратиев. Много са книгите, дори не се няма да ги изброя кои са. Но някои от текстовете са емблематични. Един от тези текстове е текстът за българския модел. Мнозина го знаят, а сега колежката Мерета Калъпова ще ви го припомни, защото мнозина го знаят само по име, българския модел. Станислав Стратиев го е измислил, а сега Мерета ще прочете и това, което се съдържа в неговото кратко памфлетче или есе, някакво така словесно описание на българския модел. Ако сме дали нещо на света, това е българският модел. Той е като Хеопсовата пирамида или Вавилонската кула. Нашият принос в съкровищницата на човечеството. Казано сложно, това е състояние на духа, определен начин на мислене. Тип душевност. Казано просто, обратното на всичко. Колумб тръгва за Индия и открива Америка. Ние тръгваме за Америка и стигаме в Индия. Все откриваме Америка и все се оказва, че сме открили Индия. Навсякъде по света в приказките на Андерсен, кралят е гол. У нас се получава обратното. Кралят е облечен, а народът е гол. И гладен, и безработен. Навсякъде по света считат лудите за свестни, но болни хора. У нас свестните считат за луди, още от времето на Ботев. Навсякъде по света дупките са предимно сиренето. У нас те са на ръководни места. Там, когато стреляш по някого, той умира. Тук, дори когато стреляш по друг, умира Алеко Константинов. Там са велики народите. Тук Народното събрание. Там от великото до смешното има само една крачка. Тук няма никаква разлика. При тях са свободни хората, а при нас цените. Това е българският модел. Българският модел е, когато мълчанието е злато, а преклонената главичка остра сабя не се сече, и по-добре яйце днес, отколкото кокошка утре, защото кроткото агне от две майки сучи. И когато отвличаме останките на Чарли Чаплин за откуп. Българският модел е не аз да съм добре, а ти да се зле. Българският модел е неунищожаем. С него ще бъде свършено, когато всички отидем в Канада. Както ще бъде свършено и със самата Канада. Както виждате, тези думи, казани от Станислав Стратиев, преди много-много години, звучат толкова актуално и днес. Аз искам да започнем разговора ни за него с това, което той прави в театър. Аз лично имам контакт с него, Марета е играла негова пиеса, Ива е гледала няколко негови пиеси, аз съм се виждал с него и то по един неприятен повод, не знам как да му река. В това време, когато 1984 година беше не само книга, а действително, и мисля, че даже беше точно годината 1984, аз бях в Виненския театър и трябваше да правя пиеста Максималиста, в която едно семейство си купува гардероб, гардероба проговаря и почва да ги прави на луди, почва да им кажа как да се обличат, какво да правят и така нататък. Тоест появява се един тоталитаризъм, един фашизъм. И аз реших гардероба да си играе от актьор и този актьор имитираше Хитлер, разбира, защото не смееше да имитира Сталин. И отидох при него да го питам, може ли да променя това, защото той драстично каза, че трябва да бъде гардероб, на което той каза, че след като Митко Гочев го беше направил във Враца и го беше направил човек да играе гардероба и институцията, която тогава владееше държавата от точка първа в Конституцията, беше забранила този спектакъл, каза не го прави. Така че казвам, това следва неприятна част от нашата среща, защото той тогава каза не го прави, аз пък след това го направих, но за да възстановя
уважението си към този човек, който видях тогава за малко и даже го видях качен на бюрото, за да ми каже, че не трябва да го правя толкова, се беше ядосал. Той каза така, бил съм, той беше директор на Столичния театър тогава, бил съм щастлив в този театър. Най-напред като зрител, като един от щастливците сте намерили билетче и вече омагьосени от тази ярка, безпощадна и весела магия, наречена Столичен театър. А после като един от тези, които участват в магията в нейното създаване и разваляне, това други ще кажат, но съм бил щастлив, този театър за мен е дом. В него се чувствам спокоен, в него са близките ми хора, в него проходих, пораснах, струва ми се, че никой не мога да му дам толкова, колкото той ми даде. Но не е и нужно, както човек не прави такива сметки за родния дом, той просто го обича, живее в него и това е достатъчно. Човек не може без дом, казва Станислав Сартиев за Сатиричния театър, където са знаковите пиеси Римска баня, Сокол Велур, По-късно рейс, може би Мамут, може би другите му пиеси, дори не мога да кажа, че всички са поставени, но със сигурност тези ще останат в историята и на театъра, ще останат в историята и в съзнанието на зрителите. Колежката Марета Калъпова е играла в една от неговите пиеси и ако искаш, може да ни разкажеш малко за нея или да прочетеш част от нея, той е... Да, тази пиеса, тя е по повестта Подробности от пейзажа и пиесата се казва Земята се върти. По-късно има и филм по този сценарий. Той се казва Кратко слънце. Да. Това е 86-та година. Между другото, пиесата така е много поетична и аз ще си позволя да. Става въпрос за това, че отива една група събрана различни хора, които се събират, за да копаят кладенец на един мастит българин, който има вила и иска да има кладенец. И тези хора са събрани студент, за да спечелят едни пари, един багерист има, изобщо група абсолютно различни хора и момчето студента, което трябва да събере пари, за да заведе приятелката си на море, всъщност откриват, че вътре в кладеница има труп, момчето иска да се разбере на кого е този труп, защото смята, че всеки е значим, дори когато е умрял, той е бил някой си. И накрая убиват момчето, но за да заведе, защото спира работата на богаташа, който трябва да има вила час по-скоро с кладенец. Но много е хубаво едно описание, момичето на това момче, което иска да отиде на море, му казва: искам да отидем там, на морето, и да бъдем дълго, да бъдем дълго, цял месец. И ще видиш какъв късмет ще имам. Времето ще е хубаво от началото до края. Есента е най-хубавия сезон на морето. Водата е топла, по дъното минават сенки на риби, лозята наоколо са ръждиви като опашката на лисица и мирише на риба, на грозди. И е спокойно и бисто. И защото отива към края, всичко е с някакъв горчив вкус. Просто виждаме колко е поетичен Стратиев. Нали, ние свикнали сме да го виждаме сатиричен, такъв комичен. Каквато, например, е пиеста Римска баня, която е поставена за първ път в далечната 74-та година, после честа 200-тотно представление, после 300-тотно представление и после 400-тотно представление. Тази пиеса наистина много от зрителите я носят за себе си, много от актьорите за тях е най-важната роля, която си играли там. Да, тя участва в международни фестивали. За този Славчо Пеев, Те са приятели с Славчо Пеев, играли се баскетбол като малки и после стават приятели, защото като работят в един театър. Някак си Иван Антонов, героя му от Сокол Велур, като че ли е написан специално за Славчо Пеев. Имах удоволствие да гледам този спектакъл. А сега, понеже аз имам от него една любима сцена. И тази любима сцена е с великия Велко Кърв, който играеше един, който... Сега, сигурно всички тази пиеса, тя е несложна като съдържание. Иван Антонов, най-откъм българин, като всички и нас, има сако, което е много космато. И отива да го пострижат, защото да ни да бъде малко по-нормално човешко. Обаче те не могат пострижат, трябва да го заведат като овца. Завеждат му го те като овца, остригват се, което става страхотно, обаче почва да го тръсне институтите си, плати данъка за овцата. Той, разбира се, отива при чиновника, там в учреждението някакво, за да докаже, че няма овца. Този чиновник си играе гениално от големия Георги Калянчев. Но докато ходи с коридорите,
Ние с Ива мислихме да ви представим част от тези диалози, но решихме има изненада. Изненада ще има след това каква част от Сакото ще представим. И ние ще представим едно малко по-достъпно за нас като актьори, въпреки че аз ще вляза в ролята на любимия ми Велко Кънев, който, докато Иван Антонов, който е Ивата, върви из коридорите и търси как да влезе, това влиза един човек, който е назначен от най-великата институция да следи кой пуща вътре подлони и защо се яви ток да се греят вътре тия. И среща Иван Антонов, го среща той някъде из коридорите и му казва: «Що не те помна с тебе?» «Защо ние познаваме ли се?» «Ти имаш ли котлон в стаята?» «Моля?» «Питам те, котлонче, котлонче, питам, имаш ли?» «Нямам, защо?» «Така! Всички казват, че няма две и той казва, че няма, а всички имате и ги пускате отново тайно. И като влезе вътре, нямам котлон, нямам котлон. Имате котлони, цялата държава се опасва от котлони и се креете незаконно!» Но нека да спра с моя опит да приличам на Велко Кънев и да включим един, за жалост не е запазен видеозапис от пиесата, запазен е аудиозапис и да включим гениалния Георги Гълганчев с блестящия монолог, който започва на еди коя си секунда. Алло. Звайте! Какъв наш човек? В градината? Как така в градината? Разбирам, градината е толкова. Не! Не е наш! Няма наши хора в градината! Да. Излагаме се, да. Безобразие, да. На нищо ми прилича, да. Но позволете да ви обясня, аз с всички сили, здравето си не жаля, от сутрин до вечер. Обаче това е една случайност, чиста случайност, едно на хиляда. Аз лично обикалям канцеларите всяка сутрин, въвел съм ред като часовник, даже разширение на вените получих, тромбов либид, не дай си Боже, куцам. Работа не куца. Работа иска жертви. Аз и със сърцето не съм добре. Разби го по тези стълби. Ало. Леле, отидох! Дай ми Попов. Попов! Слушай сега! Тая овца, която беше Сако или там обратното, веднага трябва да изчезне. Моментално да изчезне! Как не разбираш, бе? Пращи му писмо, с което му се извинявам. И признавам там, че е Сако. Но това се е за него. Да пристане там да прави демонстрация по градинките. А при нас остава овцата. Тази овца трябва да изчезне. Защо се води по всички книги? Знам, че се води по всички регистри. Тя, ако и се водиш по всички регистри, аз изобщо няма ще приказвам тебе. Да, веднага да изчезне. Моментално да изчезне. Секундално да изчезне. Дай ми пак Попов. Попов! Изчезна ли овцата? Как няма как? Кое ли може, бе? Ама ти ми говориш като параолак, бе, Попов. Засрамете се, бе! Една овца не можеш да изпишете. Ще изпишеш! Като канцеларски материали ще изпишеш. Не може. Е тогава като лепило. Много нещо напоследък изписахме като лепило. Ами лепим, бе! Какво да правим като има залепене? Ти остави това, аз лепило ти го дах за пример. Как сме социално... Аз лепило ти го дах за пример, бе! Сига това лепило! Как сме социално, Битов? Зле. Слушай, бе, има там едно перо обзавеждане. Има. Не можем ли да я минем като някаква табуретка или нещо такова? Не може. Аз годи викам, че не може. Не може. Характера е друг, характера. Слушай сега, взимаш от птици три гъски. Взел си ги вече. И къде ги слагаш? При кучета. Много добре. Оттам какво взимаш? Оттам взимаш куче и половина. Много добре. И къде го слагаш? В ограничен никонодой. Браво! Хубаво! Какво те смущава? Ами това, което не достига в земи от пойни птици, бе. Тях не можеш да пипаш. А сектор водоплаващи как сме? И там сме зле. Ми там бяхме добре, бе. Ще видя какво ще направя. Трябва да се измисли нещо. То не може. Стига с това лепило, бе! Аз лепило ти го дах за пример. Времето си тече.
На мене ми е дадено поръчение. А, Иванов? Дай вино. Иванов ми дай. Иванов, я да примери, бе. Аз съм. Аз съм, бе. Самия той. Самия аз. Айде. Значи продължаваме с текстовете, които е написал Станислав Стратиев. Продължаваме с прозата, освен с пиеси, които е написал. За да преминем, може би след това, към филмите, да чуем един прекрасен текст, който колежката Ива Николова ще прочете за българската риба. Българската риба е ни риба, ни рак. Когато няма риба, и българската риба е риба. Тя е най-мълчаливата риба в света. И си знае защо. Черно е не само морето, в което живее, но и тиганът, в който я пържат. От векове българската риба се лови на чужди въдици и се пържи в собствената си мазнина. Тя се ражда попче, живее като цаца и завършва като калкан. Съвсем сплескана. Още преди да се роди, българската риба е загубила Бяло море, и Охри, Босфора и Дарданелите, затова е интернационалист. И пасе трева. Нито една българска риба не си знае гьола, тя плува най-добре в мътни води. Когато тежи над 1 грам, обикновено се мисли за риба тон. Когато пророк Йона престои 3 дни и 3 нощи в утробата на българската риба, той излиза оттам сиромах Лазар, защото му взимат по 300 долара на час като за офис. Българската риба не се яде с пръсти нито с вилица, а с друга българска риба. Виното, с което се яде българската риба, се пие от чаша, направена от черепа на нейните врагове. Българската риба се обединява единствено в консервна кутия. Гръбнакът на българската риба е политически. За нея дружбата е като слънцето и въздуха за всяко живо същество. Това, което другите народи са направили за 100 години, българската риба трябва да направи за 20. Тя трябваше да се прави не само на риба чук, но и на риба сърб. Без да бъде златна, тя изпълняваше всички желания на дядото и на дъщеря му. Исус с 5 риби нахрани 5000 души, 8 милиона български риби храниха 8 души. И чорапите им пак кърпени. Българската риба е най-опушената риба в света. Тя съдържа не толкова фосфор, колкото фосфати. Българската риба се вмирисва от към опашката, според тези, които я управляват. От 3 български риби се получават 30 политически партии. Българската риба е българоезична. Тя е най-демократичната риба в света. Преди тя е била дънна, а сега е летяща. Хайверът на българската риба е червен и син. Но обикновено я пращат за зелен хайвер. Всяка българска риба мечтае да стане капиталистическа акула. Пътят на българската риба към Европа и към света минава не през Босфора и не през Вашингтон, а през Тигана. Точка. А сега ще се опитаме да предизвикаме вашия интерес към филмите, чийто сценарист е Станислав Стратиев. Аз няма да мога да представя тези филми. Мариета много добре каза за Кратко слънце. Тя е играла в пиесата, той е по новела и филма се казва Кратко слънце. Призовавам ви да го видите този филм, да го гледате, а пък ние ще ви пуснем следващия филм. Аз не знам, ако някой да го е гледал, този филм по-добре беше да ги представим всички заедно, но поради това нещо ще се наложи Ива да прочетеш един текст след това, защото твърде много аз ще говоря сега. Конците? Да, ма след малко, чакай. Добре. Така, Връбците през октомври е много интересен филм, който аз, той е поръчка на БНТ мисля и вътре се стоят 7 новели. Значи, в тези филми, освен Станислав Стратиев като сценарист, аз приканвам, вие ще видите малки точки, които сме избрали по 2-3 минути, за да не досаждаме, но се надявам, че ще предизвикат вашето внимание не само с сценария, не само с сюжета на филмите, но и с това, че там ще видите тези актьори, които носят традицията, носят онова, което българското кино е правило. Ще видите актьори като Антон Горчев, като Петър Попиорданов, като Наум Шопов, като Иван Иванов, като Валио Танев, като много актьори ще така. Във Връбците през октомври има една много хубава новела, може би тя е предпоследната, Страсбург, пътя към Страсбург или нещо такова се казваше,
където едни селяни решават, понеже нали нищо не става в това село, да направят едно чудовище, като Лох Нес. И го сглобяват там от някакви дървени работи, обаче докато го закарат до язовира, чудовището изчезва някъде по пътя, отива в друг язовир и там го намират други селяни, които правят, наистина идват телевизия да ги снимат. Филмът е много хубав този, специално това нещо, тази новела е много хубава. И аз мисля, че тя ще ви хареса. Ще я пуснем от 23-та минута до 26-та, което са 3 минути. 3 минути с гениалните актьори, някои от които вече ги няма, или някои от които са вече в друга физическа битност, искам да кажа малко по-напълняли или малко по-променени. И за да не съм много досаден и за да си остава нали, още нещо да кажа след това, сега Иваше проще също един прекрасен текст от Станислав Стратиев. Конците – начин на употреба. Объркаха се конците. Сутринта усещам дръпване в крака, а клатя главата. Искам да си вдигна лявата ръка, а вдигам дясната. Тези, дето ги дърпат, не усещат ли? Получава се голям цирк. Човек не може да закуси. Само клати глава. Това не е работа. Нещо постоянно ме дърпа в рамената и е ясно, че не ми никнат крила от дърпането на конците. Някъде нещо се е оплел или някой се е оплел. С положителност конците са се усукали. Дърпат ти конеца за главата, а ти подгъваш коляно. Теглят конеца за предно салто, а ти правиш задно салто. Това не е работа. Така не може. Марионетката също е човек. Колкото и всичко да е съшито с бели конци, трябва да се спазва някаква видимост. Европейската общност ни гледа. Не можем да си движим главата назад, ръцете напред, а краката във всички посоки и всичко да изглежда нормално и демократично. И нелепо е. Да, читалище Съгласие представя една вече с Станислав Стратиев. Станислав Стратиев, наш съвременник, няма да спра да го повтарям, и е току-що се убедих от текста, който прочете Ива. Този филм, за който говорихме в ръците през октомври, е може би последния му филм, 2006 година. Има един анимационен филм от 2009 на Анри Кулев, но този, който от 7-те новели. Преди това е Господ слезе да ни види, където също така, там Катя Паскалева е много, много, много добре играе. Играе Светлана Янчева, играе Самуел Финци, играе Ицко Финци. Мариус Куркински е много интересен като визия. Господ слезе да ни види 2001 година. Няма да разказвам сюжета, ще ви пуснем един малък откъс от 43-та минута и половина до 46-та. И разбира се, сме остава за бомбончето на края, където дълго спорихме. Филма няма нужда от представяне. Филма има и ремейк, има всичко в този филм. Той е, дали така думата, шлагер. Дали, да, така е. Така е много. Филма е много хубав, всички играят прекрасно. Гледайте го филма. Ние сме ви избрали така, може би за изненада, от към края на филма има миташки, Димитър Манчев така се показва като недобър човек, този, който ги... Накрая целият оркестър е бит и така нататък. И това е финала, който е необичаен за иначе смешния, иначе забавния филм. Разбира се, мислехме да пуснем на 53-та минута, който си пусне филма. Там е прекрасната песен на Екатерина Евро. Прескачате 53-та минута и вървете нататък. На 9-та минута и 30-та секунда също има интересно нещо във филма. Така, Станислав Стратиев е наш съвременник. Ние това ви го казваме и аз държа да ни вярвате, че това е така. И за да ви го докажа това нещо сега, ние сега ще се опитаме да ви кажем какво е казал той, какъв е неговия анализ за българското изкуство, в частност българския театър. Но аз би го казал българско... Станислав Стратиев накрая живее в Виена. Така че той има един отделен поглед. Той се връща в България, гледа театър и на въпроса на театроведката Анна Топалджикова как вижда българския театър, българското изкуство, той казва следното нещо. Като заглавието на интервюто също е много хубаво. Диалогът, главната цел на изкуството, главната цел на театъра. Но когато тя го пита каква е ситуацията погледната отвън, от неговата Виена, Станислав Стратиев казва: картината е противоречива. От една страна могат да се видят някои добри спектакли, макар и много малко на брой. От друга страна множество равни, дежурни,
някакси автоматизирани представления, направени просто защото това ни е професията и играни пак по същата причина, а това ни е професията. А ако са направени с претенции, а често са направени с претенции, най-често са много изнесени напред авангардизма. Авангардизма, това е една епидемия, която друса изкуството и театърът ни от много години. И тогава нещата стават понякога направо смешни. Отчайващо смешни. Прави впечатление, че театрите нямат кой знае каква очертана физиономия или платформа. Всички играят всичко, по всякакъв начин. Навсякъде. Едни и същи автори, едни и същи актьори, набутани в един коктейл от едни и същи режисьори, които като правило правят композиция от каквото и каквото и където и как им хрумне, без това да ги тревожи ни най-малко. Това е друга една епидемия. Епидемия, която владее театъра ни, изкуството ни и която не знам защо ни напомни с нещо за действията на варварите, които нарязали храмовете на древната култура, за да направят чешми за коне си. По-тревожното в случая е, че нашия театър постепенно отвиква да изиграва една пиеса от началото до края. Психозата е, че това е увехтяло и отдавна изхвърлено на буклука. Като всяка малка и провинциална култура, и ние сме винаги в най-първите редици на най-постмодерното и пост-пост-авангардното. Единственото предназначение на тези спектакли е да раздвижват средствата отпускани за култура. А иначе театралната ситуация като цяло е малко унила, сива, малко вяла. Това сигурно се дължи на нещото, което преди го наричаха театрална реформа. А сега не знам как го наричат, може би филоксера или мана, все едно, но чието поражения са очевидни. При сегашното положение на театрите, със средствата абсолютно символични, които държавата отпуска и които се разпределят също символично, дори и тази театрална ситуация е цяло чудо. Може би характерът на театралната ни ситуация изглежда така и заради публиката. Прави ми впечатление, че зрителите присъстват на спектаклите някак вяло, докато по-рано участваха, въодушевяваха, придаваха тежест на театралното събитие. Естествено, публиката е гази филоксерата на другата държавната реформа и не можем да очакваме, че тя ще е бодра и възторжена. Иска ми се да видя една по-голяма ангажираност, начало на диалог. Това са мечти на човека от театъра. Сигурен съм, че мечтите на човека от публиката ще са съвсем други и не толкова приятни за нас. А да, аз познавам ли ви? Що не ви познавам аз вас? Ще няма поклон? Ти поклон имаш? Няма. И аз нямам поклон. Всички казват, че нямат поклони, но всички се греят отдолу, тайно са пуснали поклоните. Ако веждате, виж как се начерпи. Ще стане някой пожар, после какво ще прави? Благодаря ви за вниманието, скъпи приятели. Ние със скромни усилия се опитахме да докажем, че Станислав Стратиев е наш съвременник. Една вечер с Станислав Стратиев, читалище Съгласие представя. Фактически това е енергия, която се излъчва. И отива и така на вятъра. И там отидоха хората. Ние сега седим и тук, а там горе, дето най-светлото, може би ходи човек. Не, то само тук изглежда светло. То там горе, кой го знае какво е. В онези пусти пространства хиче му е лесно. Не му е лесно. Ако е там, де? Да, де. Мисля се, че ние седим сега тук, а там горе, води човек. Какъв човек? Като нас ли? Друг ли? Обаче, ако стане някоя авария, той си остава горе. Хайде ти. Цар си, Йованка. Баш това ли си помисли за човек? Аз пък четох в поглед, че вече започнали да разпродават луната на парцели. Може. Луди хора. Луди. Луди. Що не си купиш един парцел? Ти ни извикаш да търсим вода. Пуснем една сонда. На мен не ми трябват парцели на луната. Аз имам тука, на земята. Ти изпусни питомното, че. Къде бе, Сашко?
Отивам да си лягам. Хайде. Не, сериозно, Антоне. Ако стане някоя повреда, той си остава горе. И като си помисли човек, страшно му става. Що е ведам? Тия пусти пространства, самичък. Абе, човек трябва да си ходи по земята, това знам аз. Въздуха не е за него. Не трябва много-много да лети. За тази работа си има птици и самолети. Самолети, ама. Знаеш ти? Добри новини! Не сме виновни за спина по света. Да. Къде пише? Ето, чти. Конгуанец пръв развил болестта в Африка през 1959 година. Е. Ето. Reuters. Значи наистина не сме виновни. Сега те го пишат с известно съжаление, понеже може да кажа, че този конгуанец е бил студент в България. 59-та година нямаше чуждестранни студенти, бе. Какъв конгуанец? Ама те не го добавят. Не защото го е имало или го е нямало, защото следва още една по-добра възможност, че това е български специалист, който работи в Конго. И първоначално той е предизвикал световната пандемия. Именно той е заразил целият африкански континент, започвайки от маймуните. Бе, знае сега, че се за нещо сме невинни. Дошто на бричка. На мен. Не може в едно и също време да организираш атентат срещу папата и да обръщаш течението Ел Нино срещу Америка. Дори ние не можем да успеем на всяка. Все пак, добрата новина идва точно на време. Те ни гледат с добро око. Един път, че не се отнасяме добре към мечките и второ, че искаме сами да си произвеждаме електричество. Ама те и за охлювите могат да ни дръпнат една завеса. Това, дето ги събираме по време на размножителния им период. Хубавото си е хубаво, Миро. Близко до ума е. И може да се допусне, че след като не сме виновни за спина, възможно е да излезем невинни из още нещо. Естествено е, че може да се допусне една така новина, вената дига имиджа. Можем да привлечем някои други инвестиции. Не, ще продаме някой завод. Туризмът ще го засилим. Да, и да не говорим за моралното въздействие, което ще окаже върху посърналото ни национално самочувствие. А на здраве. А на здраве. Всички хем се радват, хем решават да почакат до утре. До утрешния брой. За да не излезе опровержение и да не стане така, че пак те са виновни за всичко. Аз ти казвам, че огневите, ако ги ломиме по време на разложителен период, това не е екологично. Така се намалява популацията, разбираш ли? Не може да разбираш. Хора! Хора! Излязло е чудовище! Видели са го на язовира, във Вълчовци. Не е ли в нашия? Не, не, във Вълчовци. Дават го по телевизията. Ела, бе, ела. Как си казваш? Билетите за проверка. Билет. Ако нямаш билет, глоба. Дамъжанът трябва да си има билет.
Ето. Ей, тук пише. Заради мен не се заяждаш с човека, бе. Момче, а? Вие по-добре мълчете, моля се. Моля си мърчат, мълче. Що се правиш реклама? Кой купува билет за дамажаната? Вижте какво. За малка може да не се купува. Обаче, когато е голяма, тя се купува за билет, защото тая си е багаж. Даже си е свръх. Моля се, не се обаждате. Къде пише дамаджана, а? Питам, дамаджана къде пише? Какво? За дамаджана къде пише? За дамаджана, за голяма може да не пише, обаче за багаж си има отделна графа. Багаж се таксува. Ерго дамаджаната. Дамаджаната трябва да си има билет. Еле, фантази. Дамаджаната си е дамаджана, айде. Дамаджана е, когато е малка. Но тази си е багаж и то свръх. Свръх багаж, да. Ти си бе луда. Ти си мълчете, по-хубаво си мълчете. Чай не се е доста, чай не се е доста. Значи искаш да кажа, че ако е твоя, ще е дамаджана, обаче да? Поне е твоя багаж. И няма билет, глоба, две пинки, така ли? Две пинки. Ти са ради мене, бе. Чай не се е доста, ти не се обаждайте. Не се обаждайте. Не се обаждайте. Не се е доста, ти казвам. Да. Дамаджаната е амбалаж. Ха-ха! Ей, тази точно не е амбалаж. Точно тази амбалаж. Това е амбалаж и винаги си е амбалаж. Е амбалаж. Амбалаж. Е, значи какво? Тази... Този град, в който аз съм роден, за мнозина, навярно е скучен. Така. В неделя женя дъщеря си. Така ли? Браво! Браво, другари Миташки! Хей! Честито, другари Миташки. Мерси, мерси. Честито. Честито, другари Миташки. Е толкова млад и дъщеря за женене да имате. Направо да ми повярваш. И как го постигате, другари Миташки? Млад съм. Млад съм, бе. И ми се живее. Живее ми се, бе! Е, само така. Голяма работа си. Ух, на мене. Години. Ако... Ама, айде. Да. Да, кажете. Искам да сте на линия. Разбира се, ние колко сватби до сега сме ги... То може и с грамофона, ама... Не, в никакъв случай. Една истинска сватба не може да мине без оркестър. И за какво сме тука? Нали? Горчиво! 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 Айде сега, Солси. Айде сега. Тишина! Коше, удари чинява. Питаме тука сватята. Какво ще подаря на младите? Всички били подарили, а дядото, а? Нищо! Сватя, какво приказваш? Няма такова нещо. Без сватя? Викам! Аре! Ще подаря и аз нещо! Може ли? Приготвил съм и аз едно подаръче! Ставайте сега да видите какво съм купил аз! Ставайте! Хайде, ставайте! Хайде! Ставайте! Ставайте! Мишо! Велев! Готово, шефе? Дивите ме! Това е моето подаръче! Малко цеце! Ха, целувай сега ръка! Целувай си не! Че тая ръка ще ви храни! Целувай! Ей, Павка, така и аз се жене, брат. И какво чакаш? Бегай, целувай ръка. Може и на тебе ти купи кола. Велко,
Лада 1600. Ай, сега си там. И път да не видите нещо. Добре. Велко, ай стига бе, до кога ще свирим? Капахме ръцете. Аз не мога да свиря повече. Чакайте още малко. Не виждате ли, че си отида? Айде бе! На тази смапа няма ли да се танцува, бе! Музикантик! Издишате бе! Издишате танго, бе! Танго, танго. Е, не виждате ли, че... Ох! Айде свирите нещо! Айде свирите нещо! Ела с батя да засамим по-младите. Като минавам, спираш на ти качки от мен и чакаш. Ясно ли е? Слушам, шефе. Събирай сега. С батя. Уха. Издишате, Велко! Издишате! Чакай малко. Чакайте малко, е! Издишате! Ясно ли е? Издишате! Издишате! Това бе? Да запушите дупката! Шефе, айде малко. Ясно е. Не е ясно! Не е ясно! Не! Искам нещо по-така! Дайте оная! За сърцето! Само ти, сърце, си ми приятел! Само ти, сърце, си ми... Айде, на здраве! Само ти... Ето е! Не ми изневери... Това е, бе! И макар да си бедно и страдно... Ставайте, танцувай! Като мен сърце бъди. Ставайте бе, хора! Ставай, свате! Не да пълниш куча си със сълци. Не се измъчвай, не се побуквай. Заради една жена. Не дей да плачеш, не дей да страдаш. Не дей да пълниш куча си със сълци. Не се измъчвай, не се побуквай. Заради една жена. Оркестъра пожелава на всички щастие и здраве. Довиждане! Как довиждане, бе? Кой каза тук довиждане? Аз. Аз казвам тук довиждане! Никакво спиране! Аз ще ми кажа кола да спрете! Не може повече, бе, Миташки. Деца вика от сутринта свирим. Капнахме! Мъни се от тук! Не сте капнали! Аз сега толкова, бе! Свирите, докато... Отиваме при младоженците и свирите под прозорците! Знаеш кога ще свирим под прозорците? Ще свирите! Аз плащам, аз ви храня! Ти не ме храня! Сали го ще! Не пи ме барабарте! Не пи ме барабарте! Абе, тут там, мама! Аааа! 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 Аааа!
Пусти ме! Ти си!